Нури, внимавай! Нури, внимавай! Абе главата перехар, хайде, няма то. Колебари ка фане, колебари. Ей, виж как иска да хапе, бе. Не фърляй, бе! Не фърляй, бе! Нури, дебнете, внимавай. Главата, Нури, главата. Снимал. Готов. Горе, натискай горе. Кой ка фане, оне, бе? Натискай горе. Фърляй, ще я фана! Колебари ка фане, бе. Готов. Натисни. По-силно натисни, бе. Натисни още. Не може тънка поръчка. Тая пръчка не го тънка. Намерете му един кривак, бе. Намерете му един кривак, бе. Не може, дай. Дай ме! Ходи за главата, бе! Гледай само към дупките, така на Дайте му пръчката, Дай пръчката. Снимай. По земята дръж, към земята, така не я дигай много нагоре. Ще прибием бе, топа много на мата. Къде е пръчката, бе? Дай пръчката да натисна. Ба, гледай, какво яко е. Баси, майка! Внимавай. Дето хапе, не се ни гави. Така. Дайте това! Кое е Бремена, бе! Кое искаш? Дайте да ябем всичките. Внимавай, Нури. Внимавай, Нури. Гледай каква готина вече. Нури, внимавай, Нури, не си играй вече с нея, Нури. Внимавай, че мога да отровна. Отровне 100%. Нури, ще... Майко, Нури, внимавай, брат. Гледай какво яко е. Аре, дай да прибим, Нури. Не бе, не он че така. Нури! Уау! Внимавай. Нури ще захапе, бе. Нури, бегай, че скочи, Нури. Нема, бе! Скочи. Нури. Аре, бе. Ще влезе в дупката, бе. Бегай. Ударя мамичите, бе. Ударя. Така, пак. Още един Още път. един път. Ударя мамичите, бе. Цели камък. Ето го камъка, Нури, насам, камъка, Нури. Дай една пръчка, бе, дебела, бе. Е, тази. Дай, бе! Е, тази. Дай. Да, бе, чипаш, лесте. Гумека, Фърли, бе! Ама не, бързо, готов. Айде, фани, бе. бе! Готов, добре. Нури, хубаво фани. Ръката да Нури. ръката. Внимавай. Виж. Я покажи на Бенхамин. Бенхамин! Бен!